Аз съм българче, Иван Вазов. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубости, блага, обилна моите родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе.